Какво става, хора? Аз съм Джани Стоилов и днес ще играем GTA 5 на PlayStation 3. Ето, това е моят герой Франклин. Извинявам се за качеството, понеже снимам от телефон. И сега ще играем Story Mode, но очаквайте клипове онлайн, GTA 5 онлайн. Но сега ще играем Story Mode, понеже съм минал всичките мисии, имам пари и просто целта ми е да живея. Ето, това ми е колата, както виждате костюма точно като цветовете. И сега пак ще ви покажа. Това е една от любимите ми коли. Ето. Втората любима кола ми е T20 и третата Zentorno. Не знам клипа колко време ще продължи, понеже снимам с телефон и не знам колко точно може да снима. Нека да покараме. Много е готина тази кола. Апгрейднал съм я до края. Очаквайте игри с FIFA 15. В момента играя Career Mode, но може да ми казвате отбори в коментарите, които искате да видите как играя. Примерно искате Барселона, Реал Мадрид или примерно Челси, Ливърпул, които повече коментари съберат, ще играя с тях. Сега просто се разхождам из града, мога да... Даже така ще направя. Ще отида да се пострижа. Тук. Оп! Как че ми ожури колата. Колата е доста готина. Малко да се отблъснем другите. Опа. Помежду другото с Тревър, един от другите герои, си купих Zentorno. Най-скъпата кола в играта, която струва 10 милиона. Плюс апгрейдите и другите неща става доста. Чупих си колата. Аре, каре да. Магазина. Аз пък магазина на фризьорския салон. Какво ми сочиш, бе? Аз не съм сакат да не знам къде да седна. Леко да не ми цапаш костюма. Да видим какви прически има. Не. О, не. За сега тази е най-хубава, но онази черта седи като белек, всъщност. Така ще се пострижа. Вижте сега това колко е странно. Първо няма коса, уж го подстригва и след това има коса. Вижте сега. Ето. Как става това, нали? Това ми прилича на Неймар. Го е. Същия. Брада, може да нямам, може така. Вече няма голямата брада. Ето както виждате. Тази брада няма. Това ще става без брада. Стана чисто нов. Добре, бе, не ми прави комплименти, знам, че съм красив. Сега ще въведа един код за slow motion. Така. Левел 1 и сега левел 2.
Това са slow motion emo, което означава, когато стреляте някой, всичко става на бавен кадър, става доста готино, ето така. Както виждате, почва да ме гонят полицайите, но аз отново въвеждам код и както виждате, звездичките пищят. Можете да ми кажете как да се направя колата по ваш вкус. Един момент само да видя нещо. Ще ходя да оставя тази кола в гаража и ще взема T20 от безплатните коли. Много ме кеф този. Вече идва от опасната свобода. Няма много да се прави. Аре, карай бе. Купа. Карай. Щупих си колата, ама да се мечи. Уху! Ко направи ти, бе? Мишмурок, ела тука, бе. Умря ли? То се удари и се самоубие, го е. Какво да го стрелям вече? Направи ми мустанга на нищо. Така, сега ще въведа код за самолет, за хеликоптер, за да стигнем по-бързо. Все пак видеото доста изкара, не знам кога ще се изключи, затова се извинявам. Трябва да дойдем до този гараж. Бе! Джейзе! Бавам кадър. Сега ще видим Гошо. Ето къде ще видя Гошо. Гоше! Гоше, не дай така, като гледаш порно, бе. Майките и баща ти знаят или да им кажа. О! Убих някаква... Аз пък взривих някаква кола. Видяхте, че екрана, как да кажа, стана син. Сега трябва внимателно да... Опа, ченгета. Но пак ще напише кода и ще се оттърва. Точно в целта. И нека да вземем Т-20. Тук имам още, мисля, че... Опа, как паднах. Мисля, че имам още една или две коли. В момента видеото на 9 минути и 32 секунди, може би на 10-та ще изгасна, не знам. Но ще направя втора част и ще ги съединя. Ето това е колата на Реджеп Иведик, поне така повечето казват. На мен отпред ми прилича на голфче. Тази кола, макар и апгрейдната, доста трудно спира, т.е. той е пикап.
И сега ще ви покажа Т20. Ето Т20. Това е... видеото не спря. Това е добре. Ето това е една от бързите коли. Една от най-бързите. И сега ще отидем видеото на главаме. Чуйте звука само. Момент да увелича повече. И отиваме към Customize Cars. Ето сега как ще скоча още. Хоп, хоп. Двойно 360. Сега не карам внимателно, понеже не съм на тъмниковал. Малко да се пригадя. Не. Точно така, Франклин. Маля, ако се бях ударил направо, чак да свъртна преждям. Аре, отваря. Т20. Проген. Опа. That is fresh to death. Респрей, тук винаги се застоявам повече, докато избера комбинацията. Ето това винено червена е много красиво. Също и това. Но не искам да е червена. По принцип любимаме цвята си. Ето този. Доста красив, но е и доста тъмен. Но да оставим така. Това е малко по-светла. Сега вторият цвят е зелено седи готино. Ето така. Покрива трансмишията, турбото и джампите сега. Ето тези. Цвета мисля да е зелен, понеже колата цялата е синина, джампите са зелени, да се успояват. Като боксом ще излиза бял пушек, син пушек, затъмняваме прозорците и сме готови. Ето го нашето Т20. Как се отварят вратите, вижте. Какво ме гледаш? Ай, момчета, искате ли баници? Гошо. Аз те видях, като гледаш, да. Какво ме буташ, бе, Гошо? Я бега от тука. Като сте, то как ми ще бега от тука? Вижте ви, баници ми искат тука. Сега. Отивам. Автомивка, ето тук. Так. Не пускам музика от радиото на самата игра, понеже на празник. Не ми харесва, защо по-разна. Линейката за Гошо! Не можах да взема хубаво завора. Мисля, че ще вали. Залъчи се. Видеото скара доста, вече 14 минути и 40 колко секунди. Това е добре. Като го кача ще мога да качам на други.
То си маха колко. Не. Без иска. Поне е безплатно, само тунинг да не струва пари. Така, тук ще превъртя менето, защото е скучно, вижте как се блестя. Тихомир. Мире, що не ми звъниш, бе? Пак. Тихомире. Така. Ти къв си, бе? Така. И полицайите ми го настава, това няма много да ме фана. Пак се спортлава. Тук има скопче. Бях го събрал. Сега ще скоча. Потроших плата, ама както и да е. Нещо се регара и не карам как трябва. Бегай. Аре да караме. Аре, бегай, бе! Десна скока. Върху това. Не. Добре, къде отивам? Добре, къде падна? Колата здраве. Все още върви. Сега как да изляза? Как? Оле, къде отивам аз? Не се удари. Добре, това заболя. Какво викате, о май гад? Стреснахте ли? Страхливци. Тази жена. Става близначката и... Тая... Тихомира. Тихомире! Тихомира! Ти си. Ако искате да знаете какво да се слова motion за хеликоптера, ми напишете в коментарите и аз ще ви отговоря. Но можете да видите всички кодове за PlayStation 3 за GTA 5, понеже сега на PlayStation 3. В Google пишете GTA 5, PlayStation 3 Cheats и ще ви излезе. Както виждате за снимпушек. Не знам на къде караме изобщо. Легава се. Майнушка. Уау, гумата му излезе, вижте. На другия, не на другия. Дали ще мога да подкарам? Мога! Не, аз не. Какво ми блъскаш те 20-ката, бе? Къв си ти, бе? Ела тука се. Къв си ти, бе? Опа, бърка. Къв си ти? Също и кодовете, когато ви подгонят полицайите да махнете звездичките.